Днеска пак сме на линия. Тук поорезахме. Това вчера го орезах. Беше и то около 4 метра. Ама го свалих. Сега какво трябва да направим? Тази шума там трябва да събера всичко с косачката. И да го направя така на една купка. Стоя. Сега ще ви покажа отпред как го направих. Добре стана. Това е. И тия тук ги бех започнал. И днеска ги завърших всичките. Така. Това е. Това е. Добре се получи. Посъбрахме малко шумичка. Там какво красиво стана. Тук отпред окосихме. Супер. Сега ще ви покажа и отзад. Това е красота. Така. Това там не е наше. Това отдесно не е наше. Съберем тази шумичка и сме готови! Ето! Това е разлика. И да не забравяйте! Много поздрав! Айде, чао!